седнея, днес пак ако оцелея. 2 недели ще ги слея, 100 модели ще полея. Снимка хаштаг с моето име, иска ли ти намери ме? Иска да прекалиме, може да за малко после оставиме. Има много малко време, още нощен, буден, денен, мощен, пън, пък, секс, коктейли. Пей ми тук и пак налей ми прозорците додолу. Обичам те наголо, сега си сол. Идвам да си правим шоу. И на плажа мога, и в колата мога.